Много често в разговорният английски се използват съкращения, както и във всеки един друг език, които обаче могат да се окажат объркващи за учащите, особено за по-начинаещите. Чували ли сте gonna, gotta, wanna, lemme, gimme? Знаете ли от какво са съкратени и какво означават? Lemme е съкратено от let me или разговорно от let me, защото изглежда много съкратено и означава нека. Let me see. Дай да видя. Нека да видя. Wanna пък е съкратено от want to. I wanna take a shower. Искам да си взема душ. Gonna пък е съкратено от going to и означава ще. I'm gonna help you. Ще ти помогна. Gotta или по-американският му вариант gotta е съкратено от got to или have got to и означава трябва. I gotta go. Bye!